Вътрешният министър Цветан Цветанов се заигра с възродителния процес, подобно на ДПС, другата партия в България, обслужваща интересите на Анкара. Издокарал се в типичен за физкултурник стил, Цветанов пренебрегна българските интереси, като се опита да ги принизи до междуетнически конфликти. С какви чувства идвате днес, след като не пожелахте да смените турските имена с български? Какво имате предвид? Говоря за имената, които са на турски. Лично Мирослав Найденов вчера в пленарна зала каза, че премиерът е разпоредил да не се сменят с български. За топонимите ли става дума? Вижте, нека в такъв ден, в който трябва да отдадем почит на загиналите, нека да не говорим за противопоставянето. Говорим за градове. За улици, за смяната на имената на това. Точно тук е момента да кажете. Какво трябва да ви кажа? Не е ли хубаво да носят български имена? Вижте, нека на този ден да не коментирам по тази тема. Телевизия Алфа попита Цветанов и срещу кого са водили битката Ботевите четници. Знаем, че управляващите забравиха на 3 март от какво сме се освободили. Само да кажете няколко думи днес, тогава Ботевата чета срещу кого се е сражава. Срещу турските представители, които са били в България, срещу турските представители, които са били в България. Как се казва връх Мусава преди да се казва с сегашното си турско наименование? С българско.